Чакай 60 секунди. Да, не се плаши. Не се плаши. Животните усещат, като се страхуваш, не се плаши. Тя виж колко е безобидна. Нищо не може да направи. Тя е мързелива. Добре. Айде, мамо, изтече ни времето. Айде. Тя лъже, няма как. Не може, че коме си, че цял ден ще Чакай, искам поне да станат към 60 секунди и тогава. Капибара. Да, да виждате капли. Няма. Как ви